Още преди години сме ви показвали схемите, по които действат финансовите пирамиди. През 2012 година ми се обадиха по телефон, разбрали се някак си, че имам долари и мога, ако ги инвестирам при тях, сумата да нарасне. Самия Кирил Джабаров през 3 месеца ми носеше отчети и тези отчети непрекъснато нарасваха. Общо 170 000 долара сте вложили в тази финансова пирамида, така ли? Така е. Аз съм на 73 години. През целия си съзнателен живот, така, не съм откраднал нито един лев, само съм помагал на хора. Това е най-тежкото престъпление от глобален мащаб, да нарушиш човешки права на едно почтено българско пенсионерско семейство. Надявам се единствено на вас да ни помогнете и да си вземем парите. След като към нас обърнаха десетки засегнати от дейността на Global Markets, фирмата смени десетки имена, в крайна сметка се обърнахме към прокуратурата. Чуйте какво ни обеща тя през 2018. В връзка с дейността на тази фирма и на свързаните с нея фирми са образувани общо 5 досъдебни производства. Всички те са образувани за престъпление по член 209, алинея 1 от наказателния кодекс, т.е. измама. А по всички тях са събрани голям брой доказателства, голям обем от доказателства, от които е установено, че става въпрос за една мащабна престъпна дейност, която е продължила продължителен период от време. При събирането на достатъчен по обем доказателства ще пристъпим към привличането на обвиняемите лица към наказателна отговорност. Продължи това нещо. Т.е. те продължат да събират парите на хората, продължат със своята дейност и никой не им потърси отговорност. Зрителя, а и ние ще си зададем логичния въпрос. Кой ги покровителства тия хора? Кой? Така е, ще си свършим работата, каквото зависи от нас. Обещавате? Обещаваме. Слагаме печат, обещаваме. Оказва се обаче, че Global Markets продължава дейността си напълно необезпокоявани и с ново име. Чуйте разказите на още засегнати. От коя инвестиционна фирма се свързаха с вас и по какъв начин? Engineering EOD. На мене като цяло ми се обаждат от 2019 година. Като най-накрая аз се съгласих началото на април, като направих инвестицията края на април месец 2020 година. Мен също ме тормозят от 2019 година, като първата фирма, която се свърза с мен, беше PostFinance. Включих договор с Finance Engineering май месец, началото на май, свърза се лице, което се представи за Милена Василева. Моя контакт с тях започна месец април 2020 година, когато бях охажвана от така наречения брокер Борис Николов и в началото на юни месец отидох в техният офис. От началото на месец юни до към 5, от 1 до 5 са превеждани моите средства и към фирма Finance Engineering, като средствата обаче са превеждани към попечителска фирма Grant Research с представител Марио Иванов Иванов. От края на май, началото на юни, Борис Николов, проведохме няколко разговора, в които се опитваше да ме убеди, нали, в правотата на фирмата, на техните услуги. Даже ми прати някакво удостоверение от БНБ. Постепенно към разговора се включи Ралица Мирчева и така направихме няколко последователни сделки в рамките на 2-3 седмици. Договора ми е с Finance Engineering AD. Попечителската им така наречена фирма е Finance Engineering EOD. Това са стотици фирми, които са прелели от 2015 до сега. Стотици фирми. Проследявайки връзките в търговския регистър, стигаме до имената на 26 фирми с ясни връзки помежду си. Алтернатива Equities, Alternativa Financial BG, BBG Simex България, Beta Industries Corp, Beta Corp, Global Markets, нашите стари познайници, които после стават Interactive Company, Grant Research, Green Marketing BG, Dynamic Trading Strategies, Interactive Brokerage, International Management Brokers, Capital Engineering, Positiva Capital, Positiva Front Office, Positiva PostFinance, PostFinance 2, Progressiva Trading, Progressiva Financial Reporting, FinEngineering, Finance Engineering, FinEngineering Income, Fund Services. Нито една от тези фирми не е включена в регистъра на легалните финансови посредници. Това означава, че в различни периоди от време те са работили, а някои продължават да работят без лиценз от Комисията за финансов надзор. Колко пари вложихте? 11 300 лева. 16 700 долара. 166 000 лева. 25 000 лева. 51 000 лева. 13 260 лева. Как всъщност разбрахте, че сте жертва на злоупотреба?
На 6 юни получих първия превод, който аз си поисках от 3000 лева, банков път. И съответно това ме накара, нали, да им вярвам. Малко по-късно на 15 юни пуснах още един превод, който, нали, пак от 3000 лева, който всъщност се забави 2 седмици, но не го получих. И след това започнах аз да звъня, да разпитвам какво се случва, нали, защо има забавене и... Почнаха да се мотаят и да си измислят някакви причини, че не мога да я преведат. Та е ясно, че сме жертва на много добре премислена схема и нямат никакви намерения да връщат пари. И след това аз преведох парите последните в четвъртък, вече от петък нататък комуникацията с тях стана много сложна. В крайна сметка проведох няколко разговора с господин Русев, който никой от нас не знае кой всъщност, и имах последна оговорка да получа парите на 23 юни. На 23 юни беше последната дата, която очаквах, след което аз прекратих всякакви взаимоотношения с тях и от тогава никога не съм им звъняла. Дълги комуникации ми беше пратено това фалшиво платежно нареждане за сумата, която бях заявил да им се изплати. Отидох на място в офиса с адвокат, срещнах им се там с лице, което се представи за Иван Иванов и е шеф. Направих няколко опита да се свържа с този човек. Той или не вдигаше, или беше много заед. Трима души са ме заплашвали, като последното най-фрапиращо беше, че някакъв ми се обади и каза, че щял да ми струши всичките кости. Заплахи? Това вече сме го чували още през 2018, когато един от представителите на фирмата си позволи да изнудва хората, обърнали се към нас. Случва много внимателно. Отива този твой хубавец. И още малко като подразни ще спра да говоря с теб. Много малко, много малко ти остава. Не мах да ти го казвам. И не ми дърваме това жалко ще даваш. Ще много много. Обяснявам го съвсем. Ще му звънат. Ма не. Днес или в понеделник. И ще го извикат да даде допълнителни обяснения. Отива и казва: аз, Светло Мицов, нямам никакви претенции към дружеството, доволен и щастлив. Излиза от разлика. На мен ми звънат, че го е казал това нещо. Идваш тук и си взимаш пари. Даваш ти декларация, че господаря на ефира цялото бутафория и цялата тази бутафория си е дълна напита. И продължавам се, че ще пожел поздрав с живота си. Аз ще го ръда да го викна с вас. Ама това е изнудване, бе, човек. Не е изнудване. Ама няма как да стане, бе, човек. Този човек ви чака да отидете на офиса. Не ме карай, просто не искам да правя цигани. Не мога да го слушаш. Иди тогава, не. Можеш, защото всички ми казват, че може. Полицай ми казва, че може, прокурор ми казва, че може, адвокат ми казва, че може. Ти ми казваш. Можеш да го направиш. Какво ти трябва? Трябва ми чиниш от тара. Ще усъда чуди хова, джам за 2 милиона лева. Това те ме не те бърка. 23-ти, след като приключих с последния разговор с тях, отидох първо в моята банка, подадох жалба, след което подадох жалба в специализирана прокуратура, след което със същия текст до СДВР София. До ден днешен мен никой никъде не ме е извикал. И въпреки всички заплахи и жалби, прокуратурата сякаш нищичко не забелязва. Корупцията е усещане. След като на 23 юни аз прекратих всякакви контакти с тях, в края на юли месец от брокерката ми Ева Борисова получих обаждане, на което аз не отговорих, след което след малко на Viber получих съобщение, което беше опит да се свържа с мен и измъкване. И това съобщение беше написано: свържете се с нас, и бяха публикувани няколко страници, Crimes.bg, Мрежа.bg, Клюки и още не знам си какво, в които публикуваха една брутална статия, която уронва моя личен, професионален, и тя просто е, тя е гавра. Тя е гавра с моя труд, с това, което съм градила толкова години. Собственик на сайта Crimes.bg е Асмара ЕОД. Уж случайно написана като ООД на сайта. В управителния съвет на Асмара виждаме името Теодор Марков Марков, който е бил лице на фирмата от 2018 до 2020 година. Той обаче е свързан и с International Management Brokers, както и с Positiva Europe Headworkers. Две от имената на фирми от вече познатата ни схема. Това отговаря на въпроса защо Crimes.bg атакува всеки, който подаде жалба срещу схемата, и защо скоро ще видите сблъсъка ми с техен репортер. Търсите на този адрес фирмите Global Market. Вие кой сте всъщност и какви сте? Crimes.bg. Каква роля сте тук в момента? В ролята на това, че вие в момента извършвате психически рекет. И... Моля! Очаквайте продължението по темата само на господари.com и не сигнализирайте за всякакви злоупотреби, измами и корупция.